You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got invincible fence letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get right out of your boots when I use my witchcraft. Рюгер Вакеро съчетава оригиналния външен вид и усещане за единично действие от Стария Запад, но с нови характеристики. Традиционната ръкохватка в западен стил е призната за една от най-удобните и естествено насочващи от всички стилове хват. Създаден за ловци и стрелци на дълги разстояния и колекционери, Рюгер Вакеро е многозаряден револвер с капацитет до 6 патрона. Той е изработен с 7,5 инчова студено-кована цев с нарези и ръкохватка от твърда дървесина в стил уестърн. Разполага с фиксирана мушка и регулируем мерник. Рюгер Вакеро е нов модел Black Hawk с неподвижен мерник, състоящ се от предно острие и прорез, изрязан в рамката отзад. Моделът Вакеро е представен през 1993-та, за да отговори на нарастващото търсене на качествени съвременни огнестрелни оръжия, използвани в разрастващия се спорт кълбойска екшън стрелба. Първоначално всички Рюгер Вакерос се доставят с орехови ръкохватки, включващи логото на Рюгер в медальон. През 1998 някои модели започват да се доставят с ръкохватка от изкуствена слонова кост и се предлагат ограничени серии с златна инкрустация и гравиране. Подобно на New Model Black Hawk, Вакеро не изисква чукчето да бъде полузведено положение за зареждане и разреждане и използва механизъм с трансферна планка, който не позволява патронът под чукчето да бъде изстрелян без натискане на спусъка. Съществуват два основни варианта на Вакерос. Оригиналният Вакеро се продава от 1993 до 2005 година. Новият Вакеро, произвеждан от 2005 до сега, е по-близък до размерите на Colt Single Action Army. За разлика от оригиналните револвери обаче, и двата варианта са безопасни за зареждане на всичките 6 камери на барабана, като имат конструкции с трансферна планка. Освен това, и двата варианта позволяват презареждане чрез просто отваряне на портала за зареждане, като по този начин освобождават цилиндъра да се върти свободно, без да се взвежда чукчето в полузатвора.